Самолет излита от летище Чикаго в спокоен пролетен ден. В момента, в който гумите се отделят от пистата, единият двигател губи мощност. Изведнъж самолетът се накланя наляво. Секунди по-късно удря земята и се разпада, смазвайки паркинг за каравани. 273 души са мъртви. Екип следователи трябва да разберат каква е причината за най-голямата самолетна катастрофа в Америка. Откритието им ще разкрие важни слаби места в американското авиаторство и ще промени индустрията завинаги. Катастрофите не се случват просто така. Те са поредица от важни събития. Намерете уликите и бройте до онези последни мигове от катастрофата. Мигове от катастрофата. Самолетната катастрофа в Чикаго. Северна Америка, Илинойс, Чикаго. Третият по големина град в Америка с най-натовареното летище в света. Всяка минута самолет се приземява или излита от летище Охиер. Повече от 2000 полета на ден. 25 май 1979, 12 на обед. Американският DC-10 прави последния си полет от Феникс, Аризона, до летище Охиер. Пилот е 53-годишният капитан Уолтер Лъкс. Уолтер работи за американските авиолинии от 29 години. Часът е 13:30 и смяната на Уолтер свършва, когато колега го моли за услуга. Обяснява му, че има семейни задължения и го моли да поеме неговия полет 191 до Лос-Анджелис същия следобед. Уолтер трябва да помисли. Денят е петък, преди деня на загиналите във войната, и Уолтер има нужда от почивка. Услугата ще му наложи да промени плановете си. Но знае също и че в бъдеще ще може да поиска обратно услугата. Добре, до скоро. Потегляме отново. Пътниците вече чекират билетите си за полет 191. 21-годишните Дебора Ан Марузи и Дориин Малик отиват на мечтаната си почивка на Хаваите. Гаджето на Деби, Рей Девито, ги изпраща. Чао! Мисля си колко приятен ден беше и колко хубаво е да се качиш на полет за Хаваите. Щяха да кацнат в Лос-Анджелис и оттам да излетят за Хаваите. Изцяло споделях вълнението им. В 2 часа капитан Уолтер Лъкс се среща с втория пилот, капитан Джеймс Дилърд. Друг опитен пилот. Ще летят с DC-10 до Лос-Анджелис. Полет 191 е един от най-старите в графика на DC-10. Летял е близо 20 000 часа от 1972 насам. Но самолетът е претърпял основен ремонт и е преминал тестовете. В 15 часа и 1 минута пилотите изчакват приземяващ се самолет. 3-2 отдясно, запази позиция. Добре. Минута по-късно е готов за излитане. Може да потегляте. Американ 191 излитаме. 49-годишният Джеймс Дилърд ще пилотира при излитане и приземяване. За 50 секунди 170-тонният DC-10 достига скорост за излитане. Сменяме се. Но когато втори пилот, Дилърд, издига носа на самолета към небето, той забелязва, че първи двигател на лявото крило губи мощност. От дяволите. Самолетът завива наляво, но Дилърд го стабилизира. Хайде! Той знае, че DC-10 може да лети само с 2 от 3 си двигателя и е обучен да се справя с точно такава ситуация. За да намали натоварването върху оставащите 2 двигателя, Дилърд действа по учебник и намалява скоростта до минималната за излитане. 283 км в час. Пилотите знаят, че опасността не е преминала, но успяват отново да издигнат самолета, макар и по-бавно от обикновено.
Изведнъж самолетът се накланя наляво. Рей Девито наблюдава ужасът от терасата на летището. Имаше 2 експлозии като от военен филм. 2 големи взрива и самолетът започна да се преобръща. Недалеч от пистата има паркинг за каравани и тренировъчни съоръжения за кучетата на чикагската полиция. Сержант Кен Бъргър и колегите му виждат падащия самолет. Чух наближаващия самолет. Двигателят гореше. Пръскаше пламъци. DC-10 се насочва право към караваните. Дом на стотици хора. Пилотите Лъкс и Дилърд се борят да овладеят самолета. Хайде! Губят контрол. Носът пада под хоризонта. Полет 191 се разбива в земята близо до караваните. Пламъкът беше висок 30 метра. Имаше и плътен черен дим. Усещах горещината. Останките от 191 лежат разпръснати на стотици метри. Парчета са се разбили в караваните, разрушавайки 5 жилища. Още 2 души са мъртви. Рей Девито тича 5 километра, за да стигне мястото на катастрофата. Когато стигнах до мястото, виждах парчета от самолета, пръснати навсякъде. Предположих, че не съм на правилното място, защото просто нямаше достатъчно отломки. Тогава бавно започнах да осъзнавам факта, че никой не е оцелял след инцидента. В Финикс, Аризона, Майкъл Лъкс, син на пилотът Уолтер Лъкс, чува новините. Когато разбира, че полетът не е в Чикаго, той се успокоява. Знаех, че баща ми е прелетял от Финикс до Чикаго и си помислих: благодаря на Господ, че се е прибрал вкъщи. Значи не е той. След като пристига в дома си в Финикс, Майкъл Лъкс се срива. Влязох и видях един от най-добрите ми приятели. Имаше изражение, което не бях виждал. И се оплаших. Тогава осъзнах, че къщата ми е пълна с хора. Запитах къде е майка ми и какво става. Чух от телевизора в другата стая, че баща ми е бил пилотът. Исус Христос, Спасител на света, поверяваме на грижите ти тези, които намираме след този злощастен инцидент. Полет 191 се нарежда сред най-тежките катастрофи с един самолет в американската история. Общо 273 души са мъртви. Каква е причината пилотите на DC-10 да изгубят контрол над самолета толкова бързо? Навлизайки в официалното разследване, ще разкрием нещастната поредица от случки, довели до катастрофата на самолета. Единайсет минути след инцидента, Националният борд по безопасност на транспорта, или НББТ, получава обаждане. В рамките на 1 час екип от 15 следователи пътуват към Чикаго. Най-важна за разследването ще бъде експертизата на този мъж – Майкъл Маркс. През 1979 Маркс е главен металург в НББТ. Той ще разбере защо самолетът пада от небето само 30 секунди след излитане. Не е за вярване, че подобно нещо може да се случи на самолет. Шокиращо е за мен и за всички по света, че това се е случило. Работата е тежка. Парчетата са пръснати на 1 квадратен километър. Но едно нещо е ясно от самото начало. По средата на пистата намират останки от първи двигател. Откачил се от крилото по време на излитане. Въпросът е: защо? Следователите се надяват да намерят отговора сред отломките. Докато търсенето продължава, екипът се обръща към очевидци и късметът им се усмихва. Показанията на 60 души сочат един и същи момент. По време на излитането, те всички виждат първи двигател да увисва
и избухва, като се преобръща над крилото. Шокиращо откритие, което доказва конструктивна неизправност. Ако е вярно, проблемът може да присъства при всички DC-10 в небето. Това би бил най-лошият кошмар на самолетната индустрия. Екип от Националния борд по безопасност на транспорта работи по най-тежката катастрофа с един самолет в историята на Америка. Те знаят, че самолетът губи двигател при излитане. Загубата на един от трите двигателя на DC-10 не би трябвало да води до катастрофа. Въпреки това, той се разбива 31 секунди по-късно. Екипът се фокусира над въпроса защо двигателят се е откачил. Съмненията им сочат към конструкцията, която придържа двигателя към крилото. DC-10 има 3 двигателя, всеки тежащ повече от 5 тона. Един на опашката, другите 2 са на крилата, всеки закачен към греда. Гредата е свързана с крилото в 3 точки. 2 отпред, 1 отзад. Екипът се стреми да възстанови конструкцията, която е свързвала двигателя с крилото. Те разчистват полето от отломки. С помощ от местната полиция, частите са закарани в хамбар на Охеар. Там екипът от НББТ щателно преглежда отломките и внимателно проучва всяка част. Майкъл Маркс, главен металург в НББТ, открива ключова част от конструкцията на гредата – фланецът. Обстоен преглед показва, че е повреден. Повреда, която изглежда причинена преди инцидента. Имаше нещо загадъчно в това, не го разбирах. Но знаех, че имаше нещо, което трябваше да бъде изследвано по-внимателно. Маркс взима фланеца със себе си във Вашингтон. Частта има 33 см пукнатина. Експертното око на Маркс дешифрира поредица от събития. Дупката показва признаци на износване. Както пръстени на дърво, с времето тя се разширява линия по линия. Това не може да е причинено от удара при катастрофата. Станало е преди него. За да има износване, нещо трябва да е отслабило фланеца. Маркс вижда доказателство за голямо претоварване, показано ясно от дупка. Въпреки че не знае какво е причинило претоварването, знае, че е станало преди износването, следователно преди удара. Маркс и екипът решават да проверят сервизната история на самолета. Откриват, че американските авиолинии са го ремонтирали 8 седмици преди фаталния полет. Когато нещо се случи с самолет, който е бил ремонтиран в миналото, започвате с информация за това, какво е извършено по време на ремонта. Бъд Лейнор, инженерен началник в НББТ, посещава сервизните съоръжения на авиокомпаниите в Тулса, Оклахома. Той открива множество сериозни нередности в целия работен процес. В допълнение към рутинната работа, от американските авиокомпании заменят лагерите, които свързват гредите, с крилото. За да завършат работата, двигателят и гредата трябва да бъдат свалени от крилото. Производителят на самолетите Макдоналд Дъглас съветва двигателите да се откачат преди гредите. Но инженерите, които извършват процеса, измислят как да го съкратят, като премахват и двете наведнъж, използвайки нищо повече от мотокар. Разбира се, в интерес на авиокомпаниите е да изберат възможно най-бързият и евтин начин. Екипът открива също, че модификацията по самолета не е преминала гладко. Инженерите са започнали да откачат двигателя и гредата от крилото. Но работната смяна е свършила в критичен момент. Докато са откачали частите, са ги оставили придържани от мотокара. Когато работата продължава, двигателят и гредата
Гредата е притисната в стойките на крилото. Мотокарът е пренасял небалансиран товар и е трябвало да бъде преместен, за да свали гредата. Бъд Лейнор се обажда на Майкъл Маркс в лабораторията на НББТ с откритието. Сякаш електрическа крушка изгоря. Всичко ми се проясни и си казах: не само мисля, че е причинено от удара. Мога да го докажа. Фланецът се намира на преграда, закрепена към скоба. Когато болтът е премахнат, за да откачат гредата, фланецът може да се движи към скобата. Маркс поглежда фланеца отново. Той не само е спукан, а също и огънат, прилягащ точно на извивката на скобата. След като фланецът може да се удари в скобата само ако болтът е премахнат, пукнатината трябва да е причинена, докато са откачали двигателя и гредата за ремонт. Най-накрая, Маркс знае защо двигателят се откачил от крилото. Дали и други авиокомпании ползват същия опасен метод? Федералната авиоадминистрация нарежда незабавна проверка на всички американски DC-10. Нямам друг избор, освен да приземя всички DC-10 незабавно. Приземяването на всички самолети няма прецедент и води индустрията до срив. Инспектори откриват, че още 4 американски самолета имат подобна повреда. Други авиокомпании също са използвали по-краткия метод. Общо 10 DC-10 са повредени от процедурата. Шокираща вина носи американската авиоиндустрия. Но Маркс е наясно, че DC-10 могат да летят и с два двигателя. Самолетите не се разбиват само защото двигател е паднал. Имали сме и други случаи, в които се взривяват и няма пострадали. Трябва да има друга причина за този конкретен инцидент. В Чикаго екипът на НББТ има напредък. Те намират на пистата еднометрово парче от лявото крило, където двигателят е паднал. Парчето се е откъснало от остатъка на крилото. Важна улика. Тази част носи хидравличните механизми за лайсните, които са критични за излитането. Следователите започват да разбират какво се е случило. Гредата на двигателя се е счупила при отслабения фланец. Двигателят се е преобърнал над предната стойка и върху крилото, откъсвайки 1 метър от предния ръб, заедно с хидравличните механизми. Това е важна информация. При излитане, лайсните на предния ръб се разгъват, за да помогнат за издигане. Без хидравличната система да ги контролира, силата на вятъра избутва лайсните. Това намалява издигането в лявото крило и самолетът се обръща наляво. Но Дилърд все още е трябвало да може да излети. Той издигна самолета. Издигна го след като двигателят падна и лайсните се прибраха. Отклонил ли се Дилърд от процедурата за спешни случаи? Черната кутия на самолета показва, че когато изгубил първи двигател, той намалява скоростта до V2 – 283 км в час, както е обучен. Въпреки това, самолетът се разбива. Маркс и екипът започват да се съмняват дали процедурата за спешни случаи е правилна. Изчислявайки точния ефект върху аеродинамиката, екипът пресъздава полета в симулатор. Симулират 70 излитания със същата катастрофална загуба на двигател и обръщане. 13 пилоти опитват да овладеят самолета, следвайки инструкциите за спешни случаи. Нито един не успява да спаси самолета. Шокиращо откритие. Обучението не е правилно. Следователите стигат до извода, че намаляване на скоростта с прибрани лайсни е най-лошото, което пилотът може да направи. Това гарантира блокиране на самолета във въздуха. Точно това е станало с полет 191. Преглеждайки отново събитията от съдбоносния ден и изследвайки уликите, събрани през разследването, можем да разберем причината за катастрофата.
5 минути до катастрофата. Самолетът се придвижва към писта 32R на летище Охиер в Чикаго. Готов за излитане. Американ 191, потегляме. Фаталният дефект, който разбива самолета, се появява 8 седмици по ремонта на DC-10. Когато свалят двигатели и преградата, фланецът се спуква. Всеки път, когато DC-10 излита и каца през следващите 8 седмици, повредата се влошава. 1 минута и 19 секунди до инцидента. Самолетът набира скорост. Тогава спуканият фланец върху гредата се чупи. Носът се издига за излитане и гредата се откъсва от предната стойка и прелита над лявото крило, взимайки със себе си 1 метър от предния ръб. Това поврежда хидравличните системи и захранването към жизнено важните контроли при пилотското място. 32 секунди до инцидента. Пилотите знаят, че са изгубили мощност от първи двигател, но не знаят, че самият двигател е паднал и част от крилото липсва. Следвайки процедурата, втори пилот Дилърд намалява до 283 км в час. Самолетът продължава да се издига бавно до 90 метра. Тогава хидравличната течност изтича до край и лайсните се прибират, което е причината самолетът да изгуби височина. 10 секунди преди катастрофата самолетът се завърта наляво. Пилотите се борят да го стабилизират, но самолетът продължава да пада, докато крилата се накланят и носът сочи земята. В 15 часа и 4 минути лявото крило на 191 удря земята и самолетът се взривява. Няма оцелели. 273 души са мъртви. Това все още е най-тежката катастрофа с един самолет в американската история. Опит да забързат процеса и да спестят няколко долара е причината баща ми и още 272 души да умрат в ужасна самолетна катастрофа. След разследването, НББ-та прави съществени подобрения в авиоиндустрията. Американското правителство нарежда промяна в сервизните процедури. Пилотите вече не са длъжни да намаляват скоростта до V2 при загуба на двигател. Но нищо няма да върне жертвите от полет 191. Американското правителство глобява авиолиниите само $500 000 за неправилни сервизни процедури. Акциите на Макдоналд Дъглас падат с повече от 20% след катастрофата. Не след дълго, компанията е купена от конкурента си Боинг. Преводач Лилия Костова. Текста четоха артистите Златина Тасева, Виктор Танев, Емил Емилов. Тон режисьор Анета Арнаудова. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.